Още при първата договорена сделка за Брекзит става ясно, че лекарствата, които се произвеждат на острова, няма да може да се продават в Европейския съюз, ако не са одобрени от съответните институции. Тереза Мей обаче договаря гратисен период за Великобритания. Европа не прави това за своите страни членки. Британските лекарства няма да могат да се продават в Европейския съюз. Както е известно, една значителна част от важни лекарства в България се произвежда в Обединеното кралство, например за онкобол. От икономическа гледна точка страната ни няма да загуби много директно след Брекзит, смята Веселин Илиев от Българската стопанска камара. Загуби ще има заради търговските отношения на Великобритания с трети страни. Ако се ограничи пазарът на немски автомобили в Обединеното кралство, това ще намалее поръчките към България. Подобно и с, не само с автомобили, с много други стоки. Проблеми ще имат превозвачите, които често пътуват до и от острова. С новите правила работата им ще бъде затруднена и усложнена. Нови документи, бариери, нови мита, тъй като там също работите не са ясни. Освен това, знаете, има разминаване между отлагането с ДДС на стоките в Великобритания, в Северна Ирландия. Европейския съюз има едни изисквания. Във военно отношение също ще има промяна. Великобритания е вторият най-голям износител на волфрам в света след Китай. А волфрам е важен елемент от европейска отбранителна техника, промишленост, така нататък. Какво ще стане тогава? Как ще стане до сега в рамките на обединения пазар? Това беше добре. И още 3 милиона европейци живеят в Великобритания и 1 милион великобританци в Европейския съюз. За всички тях ще има промяна на статута и документите им. Като следващ проблем, доцент Борислав Градинаров от БАН нарежда изпълнението на Европейската заповед за арест, която вече няма да бъде валидна на острова. За новините на TV+, Майя Георгиева.